Аре, Мичулинче, ти си. Пикай под писка. Пиво водата, аз ще го дам. Ей това. Това е по-голяма, а? По-голяма. Това не лапал ли са? Не лапал. Миличко. Чакай да снимаме за Живко. Дай ми това. Живко, това е за теб. 2 кила. Поне. Ето ти и рифта ти снимаме. Мичулинче? Ето и Мичулинка. За куп звездача. Това е хубав шанс. Ще го вземем за брат. Ще го взимаш за брат? Това много малко е, Мича. Фаним по-голям. Ти го остави тук, ако фанеш по-голям. Ядеш малко е така. Рифта и тя да не изпусне обаче. Браво, Мичулинче! Без теб нямаше да мога да го скарам без биска. Мичка. О, мъничко, веки отца. Биска, хвърляй го. Там ли си, бе? Отхвърля? Ще го пускаш ли? Да. Мичулинче, снимаш ли пускането? Да. Нашия най-голям природозащитник Бисер, който не употребява цигари, алкохол, само патки лови. Или шматки.